Структура на договора. Отначало в документа се казва кой се договаря. Дава се определение на двете договарящи се страни. След това се излага историята, предшестваща договора. После се описва сключването на договора. След това се излага съдържанието на договора. Това е древна схема и тя напълно е запазена в Библията. В нея е приложен договор завещание, завет, който изхожда от волята на едната страна. Затова книга Битие започва с описание на едната страна, а после в 66 книги подробно се излага историята от гледна точка на Бога. По такъв начин Библията съдържа всички елементи на договора. В нея се споменава кой изключва договора, неговите условия, санкциите в случай на нарушаване на договора, обещанията в случай на изпълнение на договора, продължаването на изпълняването на договора, усъвършенстването на договора. Високата договаряща се страна сама идва при хората. Върхът на договора е встъпването в сила на последното окончателно завещание, което настъпва с момента на смъртта на завещателя. Затова Библията се стреми към Голгота. Заветът се стреми към този момент, когато той окончателно ще влезе в сила. Заветът окончателно влиза в сила от момента на смъртта на Христа Спасителя. Смъртта и възкресението на Христа – това е сърцето на Библията. Библията завършва с повествование на Царството Божие, за Царството Божие, което ще настъпи. Интересно е, че стройната логична система, която намираме в Писанието, се създавала от 40 автори на 3 езика, на 3 континента в течение на 1700 години. В някакъв смисъл това е напълно уникална книга. Има версия, че най-древната книга на Библията се явява книгата на Иов. А според други данни, това е книга Битие. Иов е живял преди Моисей и книгата на Иов е по-древна, отколкото книгите на Моисей. В Библията изказът "така каза Господ" се употребяват повече от 2500 пъти. В сърцевината на Библията се явява чудото. Без чудо няма християнство. Библията е книга за великите дела на Бога, а Словото, което тя е написана, е рожба на човешкия ум. Отново не в смисъл измисляне от страна на човека, на свещения писател, а на транслиране.